РИО Перник като домакин на този форум организиран конференция, знаете, на тема неформалното учене чрез проекти и успешен път за личностно развитие на учениците, която ще се преведе под мотото "Започнахме и желаем да продължим". Има удоволствието да ви кажа добре дошли. Много се радваме, че приехте нашата покана. Да споделим опита, който сме натрупали, най-вече така добрите практики, добрия опит. Бих искала да кажа нашите официални гости, които приеха също нашата покана да присъстват, от което сме изключително радостни. От областна администрация град Перник сме уважени от госпожа Камелия Руменова, община Ковачевци госпожа Милена Кирилова, община Радомир госпожа Димитрина Женева и нашите гости и представители на читалища, община Брезник, госпожа Наталия Барванова, читалище Елин Пелин, град Перник, господин Йордан Тичев и госпожа Любка Лазарова, читалище Христо Ботев, Радомир, госпожа Мариана Балабанова, читалище Просвещение 1870 година, община Брезник, господин Пейо Панов, Регионален исторически музей госпожа Силвия Нотева и Сдружение Дивотино госпожа Карамфилова. Сега позволете ми да дам думата на госпожа Ваня Коконова, която да открие нашата конференция. Повядайте, госпожа. Благодаря. Добре дошли на всички. Прави ми впечатление, че нашата конференция започна по-рано, въпреки че обичайната практика е конференцията да започва или точно на време, или малко по-късно от обявения час. Това се случва поради факта, че всички вие дойдохте достатъчно рано и се надявам, че това е свързано с интереса, който проявявате към тази конференция. Само ще кажа няколко думи, да си припомним какво беше в предишните години. В първата година, в която стартираха нашите проекти по оперативната програма Развитие на човешките ресурси, всички ние бяхме в една изключително трудна ситуация. За нас не беше ясно какво и как точно трябва да правим и заедно с общи усилия намерихме пътя. Втората година беше по-лесно, защото вървяхме по една утъпкана пътека и ако през първата година между двата големи проекта, които са обект на днешната ни конференция, се правеха преди всичко съпоставки и се търсеха разликите, дойде време, в което започнахме да се ориентираме към приликите. Най-важното беше, че ние осъзнахме, че двата проекта имат общи цели и постигат едни общи резултати, а това е подобряване на постиженията на нашите ученици, подобряване на средата, създаване възможности за тяхното личностно развитие. Затова в началото на последната година от тези проекти у нас се роди идеята да направим един вид мост между двата проекта, като организираме тази конференция и дадем възможност да се обменят добри практики по двата проекта, да създадем условия за устойчивост и мултиплициране на ефекта от проекта, нещата да могат да продължат и след приключването на тези проекти, да се създаде една партньорска мрежа, която да подпомага дейностите на училищата и техните партньори. Затова, както виждате, тук като наши гости са доста представители на едни такива партньори. И така за мен е изключителна чест и удоволствие да обявя за открита регионалната конференция
неформалното учене чрез проекти, успешен път за личностно развитие на учениците. Да. Ще представим на вашето внимание презентацията, която сме подготвили.